Всички сме под погледа на смъртта и очакваме деня, когато ще напуснем този свят. С всеки изминат ден се приближаваме към смъртта. Аллах казва: О Мухаммед, кажи, смъртта, от която бягате, непременно ще ви срещне. После ще бъдете върнати, признаещия невидимото и явното. Сура 62, аят 8. Искаме или не, ще напуснем този свят. И богати, и владетели, и водачи се разделят с него, така както са се разделили тези преди нас. Скоро всички ще оставим своите собствености и власт, близките и приятелите, знанията и уменията, образованието и здравето, защото нямаме избор. Нашите дела ще се върнат в началния си вид. Ще настъпи мигът, когато от телата ни в земята ще останат само шепа кости. Ще останем там дълго време. Всъщност, задаваме ли си въпроса за мястото, където ще останем завинаги? Дали сме се опитали да разберем какво ще намерим във вечното ни бъдеще? Всички на земята се напрягаме до край, все едно дните и годините не ще изтекат. Добре, какво подготвихме за вечното ни бъдеще? Всъщност, има ли бъдеще? Да, това разбрахме вече от словата на Аллах. Но ще се срещнем с него, след като встъпим в новото им състояние след смъртта. Всевишният Аллах казва: О Мухаммед, ще те питат: кой съживява костите след като са изчезнали? Кажи: съживява ги онзи, който ги сътвори първия път. Той всяко творение знае. Онзи, който стори за вас огън от зелено дърво, и ето ви, от него палите. А нима онзи, който сътвори небесата и земята, няма сила да сътвори подобни на тях? Да, той е сътворяващият, въздесъщият. Сура 36, от 78 до 81 аят. Аллах, скъпи приятели, ще възкреси всички умрели, но той има свой собствен план. Ще дойде ден, когато този свят ще бъде унищожен и тогава мъртвите отново ще бъдат съживени и ще застанат пред Аллах. Този ден ще бъде началото на живота, който вече никога няма да има край. И тогава на всеки човек ще му бъде определено мястото според делата му, добри или лоши. Тъй като човек разполага с малко време на този свят, който е преходен, възнаграждението или наказанието за добрите или лошите дела е невъзможно да бъде на този свят. В свещения Коран ясно е подчертано, че несъмнено ще дойде деня, съдния ден, и Аллах ще реши съдбата на всеки човек, според записаното в книгата на делата му. И Корана потвърждава, че земният живот е подготовка за вечния живот след смъртта. Тези, които го отричат, както вече казах, стават роби на страстите и желанията си и се подиграват на вярващите хора. Тези хора разбират глупостите, които са извършили само в момента на смъртта и желаят да могат да получат още една възможност, но ще бъде напразно. Тяхното окаяно положение в момента със смъртта и ужасът им в съдния ден. Всевишният Аллах казва: и когато смъртта идва при някой от тях, той казва: Аллах мой, върнете ме, за да върша праведни дела в онова, което оставих. Аллах не. Това са само думи, които той изрича, а зад тях вече стои една преграда до деня, когато ще бъдат отново съживени. Сура 23, аят 99. Скъпи приятели,
Вярата в живота след смъртта гарантира не само успеха в отлъдния свят, но прави и този живот мирен и щастлив, а хората най-отговорни за дейността им. Когато се замислим за отминалия си живот, разбираме неговата същност. Ако си помислим, че сме на ръба на гроба, тогава си спомняме за отиващия ни живот. Съзнаваме, че на този свят не сме нищо повече от пътник. Както казва пратеника на Аллах, живей на света като странник, гост или като пътник. Добре тогава, скъпи приятели, след като сме гости, какво подготвихме за дома, в който ще влезем? Или докато полагаме усилие да прибираме и трупаме всичко на този свят, нима забравяме за нещата, които ще ни бъдат необходими за утрешния ден. Оставяме всичко, което сме изяли и изпили, обличали и износвали, раздавали и оставили. Скоро всичко ще изоставим и напуснем. Сега разбираме, че разцепленията между нас за разделяне и владеене на земята са безсмислени. Кой е истинският владетел? Чия собственост е Вселената? Великият Аллах казва: наистина ние съживяваме и ние умъртвяваме и ние сме наследниците на всичко. Знаем умрелите от вас и знаем оставащите. Наистина, твоят Аллах е онзи, който ще ви събере в съдния ден. Наистина, той е премъдър, всезнаещ. Скъпи приятели мюсюлмани, ако добре размислим за нашата същност, ако добре познаваме Аллах и пратеника, който ни посочва пътя, ще осъзнаем, че този свят е място за изпитание. С пребиваването ни на света, ние сме подложени на изпитание. Дали ще се покорим или не на нашия Господар, който е Аллах. След това си отиваме откъдето сме дошли. Всевишният Аллах казва: идвате при нас по-единично, както ви сътворихме първия път, и оставяте зад себе си онова, което ние ви дадохме. Скъпи приятели, не бъдете от онези, които не използват средствата си за познание в търсене на Създателя си. Ако те се лишават от възможността да узнаят истината, идваща от Аллах, вие направете всичко възможно да узнаете тази истина. Защото Всевишният Аллах казва: създадохме за ада Джехеннам много от джиновете и хората. Имат сърца, с които не схващат. Имат очи, с които не виждат. Имат уши, с които не чуват. Те са като животните, дори по-заблудени. Те са нехайните. Сура 7, аят 179. Тяхното покаяние ще бъде безполезно този ден. Тогава ще кажат: ако бяхме послушали или проумели, нямаше да сме сред обитателите на огъня. Сура 67, аят 10. Всевишният Аллах казва: и не следва и онова, което не знаеш. И слухът, и зрението, и сърцето, за всички тях ще бъде питано. Сура 17, аят 36. Ето великият Аллах какво казва: няма да намериш народ, който вярват в Аллах и съдния ден, да обича неверниците, ако ще те да са техни бащи, или синове, или техни братя, или техни роднини. И в края на този стих казва: знайте добре, че щастие ще постигнат онези, които са на страната на Аллах. Сура 58, аят 22. Братя муслимани, правете дуа и искайте от Аллах онова, което желаете. Но най-напред почистете сърцата си с покаяние, тълба. Защото
Както вие не желаете да поставите храната си в мръсна чиния, преди да започнете да се храните, така и Аллах. Той не приема молитвата на онзи, който не е с чисто сърце. Аллах не показва пътя за рая, дженна, на развалените и замърсени сърца. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Текста подготви и чете Мустафа Муса. В името на Аллах,